И така казват, че вълк, който ял агни някъде 9 години са въртял там, май ще излезе вярно. Дитка иска да ме гърми, не знам що. Що бе, Дитке, я кажи, що искаш да ме гърмиш? Ти си знаеш що. А? Ти си знаеш защо. Защо бе? Ти знаеш. Не дей бе, с лошото не става бе. И така намираме се в град Априлци, в квартал Острец, в една къща за гости. Тук едни много добри хорица ще напосрещнат тая вечер. Долу ще бъдем там в на тия маси. Запалили са пища. До нея си има барбекю, запекли са нещата. И тая вечер ще бъдем тук. Домакина ето го. Пълни дамаджаната с градинка, с цветя, пълни дамаджаната с вино. Или ракия троянска сливова. Ще видим тая вечер какво ще ни извади. Обстановката е много хубава, времето е приятно, пролетно, насякъде е зелено, красота и кеф. Вечер е, тега е залез. Насякъде на къде да се обърнем са балкани, красоти, треви, Всичко е много хубаво. Отсреща и само птички и рекички се чуват, дед казва Дитка. Там отсреща в далечината зад тия дървета е връх Ботев. Ние сме точно зад него. После ще изляза някъде на по-равно, пак ще снимам.